Здравейте, здравейте, приятели, аз съм Дидори. Чакайте, от Котка, някъде от Котка. Ха-ха, аз съм Дидори и днеска съм въоръжен отново с нощче, защото ще има поредния анбоксинг. Ха-ха, пак една голяма кутия пристигна и ще видите какво има вътре, но не Loot Crate. Но за следната към това след около 2 или 3 дена идва Loot Crate-а и Loot Crate ще има вече всеки месец след около 20 някъде. 20, 22 и 3 август трябва да е дошъл. И ще го отваряме заедно, както знаете, но днеска има анбоксинг на Shock Mount за Yeti-то ми, микрофона, и Boomstick за него, и Pop Filter. Отдавна съм ги запланувал да си ги взема тези неща, но исках да пристигна тук в Дания, защото тежа доста, принципно тази стойка 5 кила и други билетаните 4 кила, и Shock Mount е той тежи. И понеже знаете, че бутоните ми се чуват супер много, като ще тръкам чай, че да не са някой бутон тук да ми се спере рекординга. И е много гадно и отдавна искаме да се го сложа на бюрото и така хоп-хоп-хоп да мога да си примествам микрофона близо до мене, да ме е приятно. Ще видите сега, ще направим анбоксинга, ще отворим да видим какво е, после ще прекъсна клипа, ще го съединя всичко и ще го сложа и ще ви покажа кое как е станало. Но да почваме да разпакуваме. Много обичам да ми дой куриера, просто ми е най-любимото нещо на света да отварям кашони. То не знам дали някой има който не обича да отваря кашони, обаче просто за мен е любимото нещо. Това тия с работи. Не знаете, при мен са е така работи, после да се бърне. Готови сте? Не са пукна. Не са пукна. И да, първо виждам, Виждам, че ми липсва нещо. Не, нищо не липсва. Всичко е тук. Така, първо. Това е поп филтъра ми, който ще сложим на микрофона. Нека да отворим първо него. Този поп филтър е 200 крони, което е към 50 лева, мисля, поп филтърчето. Или малко по-малко, не съм сигурен, но е един от най-качествените. Смисъл, то в магазина нямаше други, е двоен поп филтър. Чайте да гледам така хоба, виждате как се вижда. Мекчко е. Пуп. Принципно е за като го сложите, нали, и като особено като играете игри, микрофона е близо до вас и те е деца са такова, се чуват много неприятно на микрофона. И като цяло поп-филтър е много полезно. Има и по-ефтини поп-филтър, мисля за около 25-30 лева, качество на България продават. Има и още по-ефтини. Може и сами да си направите homemade поп-филтър с чорап. По едно време ползвах чорап отгоре слагах, за да не се чуват тези неприятните звуци, защото ако видите клипове някъде като са стари клипове и се чуват така. И да, това е стойка, която се мърда навсякъде, където трябва да се нагласи пред микрофона. Но това ще го направим оф камера, понеже ще ми отнеме време. Сега искам само да ви покажа поп-филтърче. Така, стойка. Следващото нещо в големия съндък е Shock Mount. От кога искам Shock Mount? Значи, Bu Yeti-то хора. Момент да обърнем към него. Bu Yeti-то. Ето го Bu Yeti-то. Е един от най-хубавите микрофони, но има един голям недостатък. Единственият недостатък е, че е твърде силен и метален и дори със стойката обира всякакви вибрации. Те да направя, това сигурно го чухте. В смисъл, аз удрям мукета долу, което е почти нищо. Всяко едно тропане, всяко едно вентилатор, чисто се чува. А това нещо, приятели, Radius 2, новия модел. Понеже стария беше бъгав, момент да го разопакуваме. Вау! Уи, това нещо ще живе. Яху! Ето го Shock Mount-чето. Хо-хо! Този Shock Mount се слага микрофона тук, в люк. После ще ви го покажа като съм го направил. Слага се микрофона тук. И когато се го сложите на стойката, виждате тези гумички и мумички, обират абсолютно всякакви вибрации и се надявам тая кола да не сте чули. Макар че ми наистина сте чули най-вероятно. Се надявам да не се чува механичната ми клавиатура толкова много и всички тези вибрации удари в земята и като блъскам бюрото да изолираме максимално всичко, което можем. И да! Това изглежда много яко. Също гледах някакви хора си бяха направили Shock Mount-ови от homemade Shock Mount-ови от гъбички за миени начини и такива работи, някакви много weird stuff. Но да, това се слага тук на стойката и ще видите след малко. Сега е третото нещо да разбакваме чайте тук да се взема това нещо, защото тук е показано как трябва да се направи, макар че то не е ядрена физика. И най-вероятно ще закача тук някъде поп филтъра на това или на стойката и от стойката ще идва поп филтъра за микрофона. Третото вече е... Ха-ха! Да, това е... Момент.
Поп-филтъра модела, и на трите неща ще ги има линкове долу, значи това е, поп, това е Radius Shock Mount, Radius 2 Shock Mount на Bu. Bu ги правят Bu Microphones. Чай, не го покавам така, хоп, хоп, чай, че аз завъртях, завъртях камерата и не виждам какво покавам. Така, поп-филтъра е Supreme Поп-филтър PF-12, ще има линкове долу към тях. И сега следващото нещо, което отварям е... Баум! Така, това беше наложително, защото се гръжда много яко. PCR Studio Arm Rode. Rode казах сега. Rode Microphones. Това е стойка за бюро, която сега ще отворим заедно и ще видим какво представлява заедно. Значи тази стойка е много яка, защото принципно аз си мислех, нали, да се забия така стойка ефтена в стената и оттам да си пускам микрофона и такива работи, обаче например на следващата квартира, де че ходим от 1 октомври с галито. Всичко, което прави модификации, после трябва да се плащат. Например, ако правят дупки по стената, после трябва да се прибуди с такива работи и аз имам намерение изобщо да не се занимавам с такива неща. Сега стоим отдалече и отваряме. При мен нещо, тези анбоксинги по последно време взеха да начастяват, но надявам се не са ви скучни. На мен е много приятно да показвам това, което... Между другото, това дет съм поръчал днес е цяло заради вас. В смисъл, искам качество, разбирате ли, качество искам на канала. Единственото нещо, което става да взема още е една по-хубава веб камера, която да, може да снима 60 fps и да снима високо качество. Ама по-нататък ще вземем, че сега малко се ошушках и няма много кинта вече. Покрай тези квартири, мартири, столчета едно друго, но... Вот такова, да, момент сега, тук нещо ма затурня. Не ма затурня, братле. Какво ти нещо е така? Аха, това е нещо, което ги разделя. Това няма нищо. Защо няма нищо пада на земята. Ти се, Industrial Manual. Това е manual, за който се интересува. Това даде на пауза клипа и да си го види. На мен, в момента не ме е интересно. В момента искам да ви го покажа, а после... Ууу! Това е стойка за... Кой е това? Рот. Това си нямам идея за какво е за сега, но ще си го запазим тук. Понеже до сега не съм сетъпвал такива работи. О, падна нещо. Не дей пада. А, това е. Това е за от по-малка букса към по-голяма микрофон, отдолу дето се закрепя боятето. Ще видите после като го направя. Гайка някаква, преобразователна гайка. Аха! Значи тя, тая стойка може хем за... А, това е за тук. Аха, вижте, това тук е за бюрото. Това нали се развива надолу. Прави се колкото иска. Тук отгоре се слага стойката. И от едната страна, само се го правите. Тук е мекичко да обира вибрациите, разбира се. Но Shock Mount-а ще свърши всичко това за нас. И какво остана последно да отворим? Разбира се, стойката. Това нещо тежи, честно да се кажа. Това нещо тежи доста. Как са ми я ловили, харесвам ми, тук е лудница, Галя като се прибере ще луднем, аз съм оправил тогава, вау, това изглежда много яко. Това изглежда много много яко, този бумстик. И да хора, искам да ви кажа, че в дасковината ми от лекциите е, свързан с green screen, филмология и такива неща за editing и неща и може много скоро време канала ми да се подобри качеството му много пъти, в смисъл когато разуча професионално някои неща. Caution, spring, loaded. Хора, това означава, че това като го разтаковам ще се отвори, но да. Момент да видим. Това се слага тук отгоре. Вижте, той така пасва. И може да се върти на къде искате микрофона. Той не се завива, когато е отворено обаче. Сега ще трябва да го отворим и да се го направя. И ще се видим след... Сега. Та-дум! Здравейте отново, приятели! Вече сме с новия сетъп! Ха-ха-ха! И да, първо ще ви демонстрирам как се чува с и без поп-филтър. В момента сме с поп-филтър. Ето го поп-филтъра. И тук що се ударих стойката. Е, това сигурно се чува. Ама... Така, тестваме с поп-филтър. Кам... Пепеляшка, бомбона! Уу! П-п-п-п-п-б-б-б, пепеляшка, бомбона. У-у-у-у-пу. И сега си направили, може би, вие разликата. И да, честно ви кажа, готов съм. Така че, сега искам да ви покажа как съм го направил. Ето го! Робота! И ще лоп.
като свършва да снимам, просто мога да си го дигна нагоре и да го оставя тук отзаде, да не ми пречи. Като цяло е супер мега яко, е тук долу съм го фанал за тази част от задното бюро. Много ми харесва как го сетъпнах. Поп-филтъра го сложих малко отстрани, за да може да има повече място да го навигирам. И като цяло няма да ми пречи изобщо. Като цяло съм виждал други хора с поп-филтъри и такова, които им се вижда поп-филтъра в екрана и микрофона. Но какво да направим, ако сложим така камерата, да речем, когато стримвам. И да, надявам се да се чувам добре. Сега те първо ще правим настройки по този микрофон, понеже не знам точно настройките как ще са. Но като цяло, да, това е всичко, просто приятели, това е всичко. Надявам се качеството на звука ми да се подобри стабилно. Надявам се този тест, сега ще видя аз като спрях клипа как се чува, за да знам. В момента май съм усилил много микрофона, така че може и да се чува пращение яко, но като цяло тук нататък ще уча много за тези неща и очаквайте само едно яко подобрение в моя канал. Надявам се това, което правя, да ви харесва. Аз бях Дидоди, чао, чао! В описанието има линкове към нещата, които съм си купил. И да, това беше от мен.